Здравейте, господин Манев. БСП внесоха предложение парламента да работи без почивка това лято до приемането и на трите законопроекта, касаещи хората с увреждания. Какво е вашето мнение? Аз тия идейки напоследък на БСП мога да ги оценя само с една дума. И това е популизъм, върл, уличен популизъм. Ако има законодателни неща, които трябва да се свършат спешно, парламента може да ги свърши и сега. До август месец. Става въпрос за законопроектите за хората с увреждания. Разбира се, но всички законопроекти имат своя така, административен път, времето, което е необходимо и начина, по който трябва да се изработят. И колкото по-широки са форматите, в които се обсъждат и преди приемане, преди гласуване, а не пожарното им гласуване сега задължително, август, тук, щото. Не е това начина, според мен. Тоест няма да ги подкрепите, няма да мине това предложение и ще приемете все пак законите до лятната си ваканция. Това ли казвате? Пак казвам. Това е върл популизъм. Той няма нищо общо нито с загриженост към хората с проблеми, нито към законодателната работа на парламента. Това просто е популизъм. Нищо повече не казвам. Но докато БСП готвят вот на недоверие за сектор сигурност, в социалната сфера нещата са много сериозни. Ето за пореден път зад парламента има палатко флагер на майките на деца с увреждания. Абсолютно съм съгласен с вас. Защо не се решават там нещата? Аз не мога да бъда експерт във всичко и не смятам, че хората с експертиза във всяка една област могат да бъдат полезни на 100% на обществото и на парламента и на парламентарната работа. Знам само, че в тази област нещата се работят много отдавна, правят се страшно много неща. Разговаряли сме и с колегите си и това, което чувам от така, изпълнителната власт. Но просто там натрупаните през годините проблеми трябва да се решават по възможно най-отворената формула, най-широк дебат, за да не се сблъскват мнения, интереси на различните хора с проблеми и с увреждания. Така че там наистина експертите трябва да работят съвсем сериозно. Що се отнася до сготвения вод, ами питайте ги БСП каква рецептурна книжка използваха да изберат това нещо, да го сготвят, а не да се ориентират към други неща. Вота на недоверие си е работа на една опозиция, да си го прави така, както може. Така че... БСП твърди, че МВР и правителството са се провалили в сектор сигурност. Какви са контратезите ви? Сега в дебатите за вота ще излезе статистиката. Между другото, в мотивите на този вот има много интересни и смешни неща. Кое е смешно? Ами в едно и също изречение има две различни твърдения, примерно. Казва се така. Когато МВР ви дава статистика, вие въобще не й вярвайте. Това е цитат, така, почти пълен цитат. И след запетайката на това нещо пише, обаче една агенция казва, не искам да посочвам името на агенцията, че процентно не знам колко си хора. Тоест, когато държавата ви дава статистика, вие няма да й вярвате. Когато обаче една статистическа агенция изпълни едно проучване, вие задължително трябва да му вярвате, когато ние го посочим. Вижте, самия вод, мотивите поне към този вод, който виждаме в момента, представляват една несериозно такова упражнение по темата да събереме максимално клюки и медийни публикации, да ги сложиме на няколко десетки страници, там 14 или са колко, и да почнем да си правиме сега така партийния пиар. Нали не казвате, че всичко в Министерството на вътрешните работи е цветя и рози? Не казвам това. Казвам обаче, че това си има много ясни за професионалистите причини. И не е случайно това, че в нито една медия, откакто са обявили така, желанието си за вод, БСП не са допуснали нито един от експертите си или никой от експертите им не иска да влезе в медиите да го защитава. Защитават го политически лица. Защо е така? Ами, аз мога да предполагам, че ги е срам професионалистите да дойдат и да си говорим на истински дебат за това, защо
ситуацията в МВР в момента е такава. А каква е ситуацията в МВР според вас, след МВР, като не приемате момента, техните упреци? Избягаха двама затворника от Софийския затвор, ето тази седмица пак, другия го убиха в престрелка, домови кражби, телефонни измами. Така. МВР в момента е в етап, в който, между другото, аз поздравявам професионалното ръководство, колкото и очудващо да ви звучи, и политическото ръководство на МВР за това, което прави. МВР в момента кърпи едни скъсани връзки в Министерство на вътрешните работи, особено в полицейската част на работата си, които бяха разкъсани жестоко през 2013 година. Какви? През 2013 година от една такава чиста омраза към личността на бившия министър Цветан Цветанов бяха уволнени десетки професионалисти на средно и на сравнително високо ниво по дирекциите, то професионалисти на терен. Оперативни работници, криминалисти, само за това, защото били така симпатични на той или на оня. МВР обаче е една особена структура. Ето аз за този разговор и за този дебат апелирам към професионалистите на колегите, които внасят вотове. Там можеш да завършиш всяка академия на МВР по света. Отивайки обаче на терен, на работа, трябва да има един стар професионалист, който да те научи как се работи с агентурния апарат. Да те заведе на първата ти среща с агент. Тоест опитният човек, който да те въведе. Задължително. Няма такива ли? Няма ли такъв човек? Нещата свършват до там. Няма ли? Бяха изгонени. Бяха изгонени като кучета, разбирате ли. Те бяха изгонени така, че да намразят системата, да скъсат с системата контактите си. Човекът работил в системата на МВР дълго време. Станал професионалист. Той има и чувства към тази система. Тя е част от живота му. Неговия и на семейството му. И това не е ли някакъв оправдателен режим? Не, обаче тези хора бяха изгонени, за това МВР сега е така. Но вижте, в една система, като е скъсаща, особено в системите на полицейската работа, пак казвам, и в системата на сигурността, скъсаш ли я тая връзка, ти трябва 10 години, за да възпиташ новите професионалисти, които да обучат. Ние сме назначили за една година, по обещанието, което дадахме, МВР е назначило 1700 човека. 1700! И това звучи страхотно. Само че, който не познава и когато се упражняваш на общо говорене, не знае, че на тия 1700 първо подбора им в МВР минава през 4 изпита. Психо, физически, да, медицински, тест за интелигентност. След което имат обучение задължително извън времето за работа. Това са школите на МВР. И тогава те отиват и трябва да бъде вътре и тази работа. Проблема за която е кадрови, говорим. Така ли? Значи има и кадрови проблем. И този кадрови проблем се решава. С 1700 човека, назначени за една година, ние изпълняваме обещанието. До края на мандата ще изпълним това, което бяхме казали за тия хора, които ще бъдат назначени. Въпросът е в друго. Въпросът е, че когато, и това задължително трябва да го чуят хората, извън системата, защото те вътре в системата си го знаят и ще ме подкрепят това, което ще кажа. Когато в ефира на телевизии, на медии, от трибуната на Народното събрание, хора без никакъв опит в системата започнат да се упражняват по това, какво ще се случва, как тя работи или не работи, какви неща трябва да се направят, кой трябва да си ходи. Вътре в системата, вътрешно системно, тези, които трябва да работят, почват да изпадат в защитната ситуация, що да работим. Но това не означава, опасно, че не трябва да се говори? Не, трябва да го говорят професионалисти загрижено. Трябва да излизат хора, които наистина искат да решат това проблем. Няма проблем опозицията да има желание и ангажимент този проблем, отнасящ се до всеки български гражданин, да се решава. Какъв е основният проблем според вас в МВР? В момента, не мога кои са слабостите, които вие виждате? Не мога да давам генерална оценка какъв е най-голем. Може слабостите, би това, което казва вие министъра, може би това, което казва министъра вече няколко месеца, ще доведе до добър резултат. Тази така обяснявана от него структурна нереформа, защото реформа в МВР, това е страшна дума. И не се случи. Говорим за едно структурно преорганизиране на системата. Преорганизиране, много сложни думи. Той говори за това, че ще има структурни така, анализи, в които да пратим някъде повече полицаи, някъде да пратим криминалисти, а пък да махнем охранителен състав, който да отиде на друго место и така нататък, и така нататък. Ето това преструктуриране на нещата може
да доведе до много добри резултати. Защото, аз ще ви дам пример. В момента това ли е проблема? Че просто, и това е проблема. Че не е правилно така разпределена мисля. Работата вътре в Министерството по... Пак казвам, не мога извън Министерството и преди да ни е представена тая структурна... Кога ще ви се представи? Не мога да кажа. Тоест знам, че вървят анализи, знам, че тия анализи ще бъдат представени. Исках друго важно нещо да чуят зрителите ви. За тях е важно. Вижте, системата работеше в едни перфектни условия два пъти. Аз съм работил в тая система дълго време, ако 12 години, 13 в системата съм дълго време, и то на оперативна длъжност. Кога е работила добре? 2009 година, главен секретар Бойко Борисов. Човек, който знаеше за какво става в системата. За какво става дума. И при министър Цветанов. Тогава имаше това много важно нещо, защото ме питате се за проблема в системата, да ви кажа. Със сигурност опонентите ви ще кажат, не е така. Най-важното, не, няма как да го отречеш това. Слизаме долу, взимаме някои от колегите, които са в момента на работа полицаи и ги питаме, и ако имат стажа. Добре, кое беше по-различно тогава от сега? Вярата, доверието на служителите към ръководството. И сега това се повтаря, и това ми дава надеждата на мен, че нещата се развиват добре. Защото започва да се изгражда доверие към ръководството. Много е важно това. Няма как да накараш един полицай да вземе рисково, да вземе горещо решение, а това е част, най-важната част от работата му, ако той няма доверие на ръководството си. И сега с това професионално ръководство и политическото ръководство започва да се усеща това. А каква е оценката ви? Справя ли се министър Валентин Радев? Да, той полага огромни усилия. Огромни усилия, които са видими, които са осезаеми, ако не си предубеден. Но усещането в обществеността остава проблемно. Да, усещането за сигурност го няма. Това е една дилема. Това кога ще се върне? Ами аз не смятам, че това лесно може да се случи. Защо? Това е една много сериозна, така, чисто научна дилема в криминологията и криминалистиката. МВР, системата на полицията и на работата, е затворена черна кутия. Ти въздействаш на входа и някакви резултати се получават на изхода. Поради спецификата на работа, тя не може да бъде публична. Тоест, това, което се случва вътрешно системно, няма как на 100% да е публично, поради простата причина, че тя няма да може да функционира. Но хората са недоволни, когато ти оберат дома хората, и когато полицията не прави нищо. Хората желаят това да се усеща много ясно и много бързо. Нормално. Ако успеем да направим всичко това, за което си говорихме преди малко, много бързо ще започне да се усеща. И между другото, обаче няма да спести така един стар полицейски. От много години, може би още от времето на милицията има такава приказка, че дори да е 99% разкриваемостта на престъпленията в страната, винаги е важно кога физически човека, определения човек, жертва на едно престъпление, в кои проценти попада. Защото ако е в единия процент неразкрити, няма как да има усещане за сигурност. Това е най-сложното в работата на Министерство на вътрешните работи. Винаги има престъпност, трябва да се бориш с нея, целта е да намалиш нещата до максимум, но винаги ще има хора, които ще са пострадали и няма да усетят удовлетворение от това, че примерно е задържан човека и ще го съдят след 5 Когато години. Когато повечето обаче са удовлетворени, тогава и общественото мнение става различно. А това е целта, обществото да живее по-спокойно. А това се постига с по-високите проценти на разкриваемост. Между другото, те ще излязат сега по време на дебатите процентите. Кажете ги в аванс. Не ги знам точно, знам колко са ориентировъчно, но нека Министерството да ги представи сега официално и ще видите, че дори и там в мотивите неподготвено са се изказали така. Дайте числа. Мисля, че са около 40% разкриваемостта, което е голям процент, но като казвам около, не гарантирам за точност. Ако ще говорим примерно сега за намалената разкриваемост на телефонните измами, защото ги предугаждам нещата, ами ще ви кажа нещо много важно. Миналата година с закона за противодействие на тероризма, ние направихме една промяна, забранихме картите. Въведахме ограничение 10 карти, максималния брой са 10 GSM карти. Това не беше случайно, то не се отнася само до тероризма и до борбата с така терористичните прояви, то беше точно насочено и към тези измамници. И сега те бързо се преориентираха.
Сега над 90% от групите, които... Защото, между другото, това е високо организирана и стройна система и не е битово такова така... Даже казват, че има дори хора в МВР, които им помагат. Това не мога да го коментирам. Това са несериозни неща отвън да говориш без да знаеш какво се случва. Но мога да кажа другото, че в момента се използва GSM карти на оператори извън страната. Да. Използва се дори територията на съседни страни, за да се вършат измамите оттам. Точно за да се избяга от това законодателство. Но добрата комуникация с нашите партньори ще доведе и до там и аз съм сигурен, че нещата там ще се затворят. Между другото, това, което прави МВР в тази посока с изграждането на щабове по измамите с телефонни измами, е много добро. Ма и там да ви кажа една такава вътрешно-полицейска пак новина. Вие знаете ли как, кога се смени системата на измамите? Как мамеха преди, аз съм ударен, аз направих катастрофа, аз съм роднина, аз съм брат, сестра и така нататък. И почнаха да мамят, че са полицаи. Знаете ли кога се случи това? Сред една страшно рекламирана и много така приятно звучаща идея на Министерство на вътрешните работи 2013 година. Тръгнаха полицаите и разлепиха на всеки вход едни листчета, на които пишеше името на районния инспектор и телефонния му номер. На следващия месец започнаха да мамят старите хора от името на тия инспектори. Сега ще кажете, че пак другите са виновни за телефонните измами. Аз казвам, че измами. Това е факт и когато имате възможност да контактувате с някой от криминалистите, работещи по тия теми, питайте да видите дали лъжа. Факт е, ние просто обявихме как може да се случва. А тези хора, които се занимават с тези измами, са много добри. В своята Обещахте полицай във всяко населено място, така и не се случи. Има ли... Аз пак казах 1700 назначени точно по това нещо. Има ли надежда да има повече органи на реда по места, в малките места? Точно за това говорим в двата аспекта, за които говорихме до сега. Първо, 1700 са назначени до сега. Колко трябват още? Мисля, че обещанието беше за 6000. До края на мандата те ще се случат. Първо. Второ, самата тази преструктуриране, за което говори министъра, е точно в тази посока, доколкото разбирам от това, което той казва, че там, където има необходимост, ще бъдат пренасочвани. Аз мисля, че дори на практика се случиха някакви такива неща, така че те са лесно проследими. И тук няма как да спекулираме с това, че сме обещали няма да го направим или не сме го направили. При условие, че цифрите говорят ясно и точно. 1700 за една година. Това е огромно постижение при 4-степенен контрол на входа, т.е. при кандидатстването, 6-месечно обучение и въпреки това 1700 вече са назначени. Вота няма да мине? Ама аз това вот дори няма... Аз чувам напоследък изявления на колеги, които казват, ние знаем, че няма да мине, обаче поне да има говорене. Ама празното говорене, въз основа на такива... Много ми е на устата една думичка. Бузаджийски мотиви... Бузаджийски. Да, бе, бъркаш там една каша и се получава едно вкусно на външен вид така нещо, обаче после е трудно да го преживееш, ако не си добре. И на тая база да градиш как ще има дебат. Ама кой ще го води този дебат? Всичките ви специалисти по тая тема, колкото и да са ограничен кръг, все пак хората, които работят в системата или са работили в системата, те мълчат. Те нямат никакво участие. Втори вот на недоверие в края на европредседателството. Очаквате ли сериозни атаки от опозицията? Те първа. Втори в края на европредседателството, първия в началото. Просто е политическата игра в това отношение. Тоест на никого няма да му е трудно да я разгадая. Ако мога да забъркаме нещо преди председателството да объркаме, окей. Ако в края на председателството с един вот, какъвто ще да е той, по каквато ще да е тема, успеем да унищожиме поне една добра новина за това правителство, кое е свършило, или за това председателство. Примерно, една среща във Варна, страхотен отзвук. Обаче, ако ние сега тук малко от малко я смачкаме, малко от малко я направим, неглижираме я, значи сме постигнали много. Това е политическата игра на БСП. Аз не мисля, че има така
разумен човек, който да ни я разбира. Но това е играта на опозицията, която въпросът иска е дали да след бъде... приключването на европредседателството очаквате трусове за правителството? Не, трусове за правителството аз не очаквам. Лично аз поне не очаквам. Нямам основание да ги очаквам. А що се отнася, ако под този въпрос разбирате дали БСП ще продължава в тая така ретроградна своя политика, сигурно. Тоест, когато година и нещо обясняваш как ти си алтернатива на някакво управление, а дори не можеш да напишеш едни мотиви за един вот, нали очаквате само, аз поне очаквам единствено и само такива фалшиви трусове. Няма да работи, ще работим август месец парламента. Такива неща. Така че това е моето отношение по темата. Мерси. Господин Чанар, шестима кандидати за президент на изборите в Турция на 24-ти, 8 политически партии. Очаквате ли вие лично изненади? Защото всички говорят за един предрешен вод, като че ли? Вие изборихте много от партии, но аз смятам, че очевидните кандидати, които са в опозиция на Ердоган, ще бъдат Мухарем Инджа и Мерал Акшенер. Представителите на Народно-републиканската партия и на Добрата партия. Но предрешен ли ще бъде вота или очаквате някакви изненади вие лично? Според мен вота не е предрешен. Това ще бъдат най-тежките избори за Реджеп Тайип Ердоган. Защо? Турция в сложна икономическа и политическа ситуация. Това, което направи той за 15 години в управлението, в началото постигна възход имаше в управлението си, но в последните години в икономически и политически план Турция губи от своите позиции, отдалечава се от Европа, турската лира се срива, има големи проблеми и в здравеопазването, и в образованието. Оттеглят се много важни инвеститори на международните пазари, като Япония, примерно. И това по някакъв начин неминуемо се отразява на джоба на обикновения турски гражданин и селянин. Нещата не стоят на този етап добре. За Ердоган, според мен, той вече е и самотен някакси, ако да го характеризираме, че е хладен, по-студен. Няма тази харизма, която имаше, с която завладяваше, нали, масите. Това го забелязваме и на митингите му, които под някакъв начин са подстрои. Митинга му, например, ми направи впечатление в град Бурса, че нямаше много хора предизборния му митинг. А вчера видяхме един много голям митинг на основната опозиционна сила, нейния представител Мухарем Инджа в град Измир. Според организациите на този митинг има около 2,5 милиона души. Което говори за... Което говори, че Народно-републиканската партия в момента и нейният представител Мухарем Инджа може да отиде на втори тур, ако който има такъв, е на 8 юли, да. Ако има такъв. Но аз се надявам да има такъв, защото Турция наистина се нуждае от промяна. На този етап се нуждае от свежа кръв, по-младежка кръв, както се изрази Мухарем Инджа, който е на 54 години, с 10 години е по-млад от Ердоган. Всъщност Мухарем Инджа не предлага нищо ново, той предлага онези неща, които бяха отнети последните години поради автокрацията, която упражнява режима на Ердоган, и не се знае всъщност на практика какво ще се получи, ако той спечели съответно изборите. Иначе проучванията социологическите са някъде в рамките на 45-55% в негова полза. Но имайки предвид това, че много медии са купени от негова страна, смятам, че някъде около 40% му е бариерата. От Европа наблюдатели вече прогнозираха, че може би изборите ще бъдат манипулирани. Смятате ли, че ще се стигне до това? Да, даже опозиционните партии пожелаха да бъдат изпратени наблюдатели от Европа и има такива от Европейския парламент, по-специално от Германия, които се опасяват, че наистина могат да бъдат манипулирани. Аз също смятам, че могат да бъдат манипулирани изборите. Мои приятели от Турция ми изпратиха няколко клипа, в които очевидно се вижда, че партията на справедливостта и развитието си служи с очевидни рушвети.
Подкупва? Да, подкупване. Как? Каква е схемата? С пари, с въглища, с подаръци, други с продукти. Такива клипове аз видях в градовете Гебзе, в Истанбул, в Денизли. Тоест избори на живот и смърт? Да. Това е, ако може да кажем, една разделителна линия за политическата кариера на Ердоган. За манипулация, ако трябва да говорим, нали, за някакви съмнения, самия факт, че са напечатани, началото беше казано 500 милиона изборни бюлетини, последствие се стигна, че са напечатани до цифрата 350 милиона, а са необходими 130 милиона такива бюлетини. Ясно е, че за какво могат да бъдат използвани другите. Всъщност, външните турци, диаспората гласува. Да, и рекордно гласуване, да, над 1 милион и 400 хиляди. Точно така, от 3 Защо? Милиона и 50 хиляди. Ами, всъщност, ако говорим за държавата, в която са много важни гласовете, това е Германия. Германия съставлява всъщност 2% от електората на Турция. В момента около 50% са гласували там в Германия. Ами, има две причини специално в Германия да се гласува по този начин. Първо, в Германия има главно български, турски гастарбайтери, прощавайте, от селата. И по някакъв начин те изповядват ценностите, които прокламира Ердоган. Второто, което е по-очевидно, е, че страхът е много голям при изселниците с турски произход, защото в Германия има организации турски, като ДИТИП, примерно, които лобират за Ердоган и които едва ли не шпионират и търсят врага на Турция в Германия. Тези хора по някакъв начин са обсебени от страх. Тоест, който това смята, са гласове за Ердоган. Да, ако не гласуват за Ердоган, всъщност от това ще пострадат техните роднини, семейства, които са останали в Турция. Тоест, това са негови, негови, да, гласоподаватели. На предишни, за референдума всъщност, на изборите, около 2/3 от германските турци гласуваха за партията на Ердоган, но сега на този етап нещата не се знаят как са, тъй като страха, казахме, голями, проучванията са едно, а вече всъщност хората там не смеят да афишират своите политически пристрастия. Ердоган е президент от 2014-та. Направете някаква картина, ако сега бъде преизбран. Какво се случва с Турция според вас? Сменя се системата, нали? Това е първото. Сменя се, да. Това означава автокрация, съсредоточава на по-голяма власт в негови ръце. Но специалистите, според мен, пренебрегват един друг факт. Освен президентските избори, в момента ще бъдат проведени паралелно и парламентарни избори. А там нещата стоят още по-зле за партията на Ердоган. В момента той е в коалиция, така наречения Републиканския алианс, с националистическата партия на Девлет Бахчели. Но според проучванията, този съюз може да спечели около 40% от последователите си. Това означава, че в бъдещия парламент представителството на двете партии, на този алианс, няма да надвишава 50%, няма да е болшинство, което означава, че Ердоган, дори да бъде избран за президент, той ще загуби своите позиции в парламента. И ако бъде избран след време, може би той просто ще бъде принуден да легитимира силата на парламента. И Турция всъщност има големи дълбоки традиции, според мен може би трудно ще бъдат променени. Дори да бъде избран в парламента, той няма да има болшинство, това ще му създаде проблеми. А във външно-политически план как смятате, че Турция би се променила след изборите на 24-ти? Ако Ердоган спечели, това означава още по-пълно отдалечаване от Европа. Преди един месец излезе доклад на Европейската комисия, в която смятат, че на този етап не могат да продължат преговорите за присъединяване на Турция към Европейския съюз. Даже се говори за втвърдяване на отношенията. При друг развой на събитията, ако представителя на опозицията Мухарем Инже, който има шансове специално на втория тур, ако бъде подкрепен от другите опозиционни кандидати, като Мерал Акшенер и Селектин Демирташ, то означава, че той има някакъв шанс да ги спечели. Това означава, самия Мухарем Инже прокламира светски позиции, това означава
според мен, наново отваряне на много глави и бих казал едно тръгване на Турция отново към Европа в истинския аспект и план, който беше преди няколко години. Турция беше на прага на Европа и аз смятам, че това е пътя на Турция. Членство в Европейския съюз. Но това е много, много далечна като че ли картина. Да, но не трябва да забравяме, че Турция отдавна е в митнически съюз, тя е в НАТО. Мисля, че всъщност, за да е така Турция отдалечена, аз смятам, че и Европа има своя принос в това отношение, тъй като много често се говореше за Европейския съюз, за християнски клуб, а Турция като мюсюлманска страна имаше един така откат на неприемане, на тласкане в обратна посока. Смятам, че това беше грешка на европейските чиновници и Турция може би имаше своето място в Европа. Тя наистина своето място има в Европа и Европа не може без Турция. Всъщност и самия свят оценява ролята на Турция в Близки изток. Наскоро външния министър Мевлид Чавушоглу беше на посещение в Съединените щати и той беше прият от държавния секретар Майк Помпео и там американците изразиха своите позиции, че наистина Турция е един стратегически партньор, с който трябва да се съобразява наистина, трябва да се подкрепя по някакъв начин в Близки изток поради някои сложни неща и проблеми, които ги знаем и които съществуват там. Съвременна Турция е далеч от светската държава на Ататюрк. Нали така? Вие сте анализатор на исляма и въобще на традициите там. Какво е мнението ви? Ако много често се говори за Турция, че се ислямизира, да. На този етап всъщност това е популистка политика, която се води от Ердоган. Аз смятам, че много млади хора гледат на Запад и нещата трудно биха се променили. Каквото и да се получи, Турция отдавна е тръгнала по един светски път на развитие. Според мен, нещата не могат да се върнат назад. Да, има някакъв застой в политически, икономически и духовен план, но според мен това е временно. Турция ще поеме пак моето лично мнение и смятам, че ще стане така, ще поеме своя път към Европа и светския начин на политическа ориентация, което е всъщност заредено от много години, почти 100 години в манталитета на турците. Турция има своето място в модерния свят. Дори и с Ердоган начело? Ердоган, смятам, че той въпреки пируетите, които прави в политиката, той осъзнава, че без Европа, Европа е неговият основен търговски партньор, икономически, политически, че без Европа той не може и да съществува. Виждаме как стоят нещата и в икономически план, и с турските лира, и в политически план с оттеглянето на много европейски държави и охладняването на отношенията. Турция наистина се нуждае от Европа. Но към момента отношенията не са такива. Виждаме тона, който да, си разменят Ердоган и европейските лидери. Неговата политика е противоречива. Това, разбира се, показва, че наистина Турция има в момента едно ново мислене, един нов лидер. Аз смятам, че Реджеп Тайип Ердоган е изчерпен като политик. Каквото и да се получи, Турция не може да има вече ново лице, нуждае се от нова политика и по друг начин да се погледнат нещата в световен план. И една прогноза? Прогнозата ми е, че нещата ще отидат на втори тур и там вече позициите на Ердоган наистина ще бъдат разклатени и не се знае какво ще се получи. Ако представителя на Народна републиканската партия, който набира в момента според проучванията над 30%, ако бъде подкрепен от Мерал Акшенер и Селехтин Демирташ, според мен Ердоган няма да спечели на втория тур изборите. Как виждате съвременна Турция? Съвременна Турция виждам, независимо в какъв план, като един голям приятел на България, което е завещано още от бащата на турската нация, Мустафа Кемал Ататюрк, който е казал, че който е против България, той е против Турция. Благодаря ви. Аз ви благодаря.